реших да кандидатствам за програмата Български младежки делегати към ООН малко неочаквано. Всъщност попаднах на програмата няколко дни преди крайния срок. След като доста съм така развълнуван за инициативи, свързани с предприемачество, с образование, младежка заетост, сметнах, че това би било поприще, в което бих могъл да бъда полезен със знанията и уменията, които съм натрупал до момента. Затова реших да кандидатствам в последния момент. Извървях 4-те кръга, като процесът отне няколко месеца и в крайна сметка стигнах до това да бъда един от двамата избрани български младежки делегати с мандат 2023-2024 година. Мен това, което най-много ми допадна в въобще възможността да кандидатствам е всъщност, че има и голяма отговорност, но има и така много интересен образователен момент в самия конкурс. Конкурсът е от 4 етапа и всъщност аз не за първи път подавам. Преди няколко години пуснах кандидатура на първи кръг и след като получих въпросите на втори кръг, видях всъщност колко сериозно е, колко много подготовка стои зад самия избор и всъщност колко сериозно имам нужда още да се подготвям преди да кандидатствам отново. И ми остана като една цел и една мечта и си казах, може би в момента, в който усетя, че съм достатъчно озрял като човек и имам какви преживявания да предложа ясно на програмата, тогава отново ще кандидатствам. И това беше тази година и съм много щастлив, че точно заедно с Алекс можем да комбинираме различни силни страни и да сме един екип. Програмата е отворена за кандидатстване към млади хора с всякакъв профил. Всъщност Коста от артистичните среди, аз съм по-скоро с бизнес насоченост. Предходни делегати също са били ангажирани с различни инициативи, така че всъщност единственото изискване за това младите хора, които ни гледат да кандидатстват за програмата Младежки делегати към ООН, е те да говорят английски език. След като много от събитията и инициативите, които ние имаме по време на нашия мандат, също с други делегати в централата на ООН, всъщност събитията се провеждат на английски език. В момента започнахме така на няколко различни нива да работим и с предстоящото ни пътуване до Ню Йорк, но вече планираме и събитията в България. Имаме идеи да направим форум за ментално здраве преди средата на годината и въобще се отварят много вълнуващи възможности. Последните няколко месеца, които си поделихме мандата с предишните делегати Виктория и Цветелина, бяха супер, защото изведнъж от двама бяхме 4 и за тях беше помощ да има още някой с когото да могат да развиват идеи. За нас пък беше супер, че можем отблизо да наблюдаваме какви са казусите, нещата, които са постигнали, нещата, които си казват, нали, ако имах още малко време, щях и още нещо да направя и всъщност вече усещаме динамиката, въпреки че само януари вече доста неща се случват. Предстои пътуване до Ню Йорк, където ние ще направим изказване от името на българската младеж пред трети комитет от Общото събрание на ООН. Отделно от това ще организираме съпътстващо събитие, ще обменим положителни практики с останалите младежки делегати, но всъщност не това е основният акцент. На местно почва ние бихме искали да бъдем гласа на младите хора и това става чрез един по-проактивен подход, в който ние ще искаме да се срещаме с много млади хора по различни форуми, инициативи, да отстояваме каузи. В крайна сметка младите хора да виждат в нас гласа, който би стигнал до институциите, така че тяхното мнение да бъде чуто и съответно техните виждания да бъдат отразени. Освен по време на личните си срещи, делегатите се допитват до мнението на младежите от цялата страна и чрез национална анкета, която да постави приоритетите в работата им през годината. Анкетата тази година продължава мотото на няколко поколения делегати назад. То така се е утвърдило в времето и много ни харесва, защото и буквално ние отиваме до Ню Йорк, споделяме преживяванията и знанията на българските младежи там и съответно след това имаме нови ценни знания, които да върнем след едно толкова богато пътуване, в което за седмица се запознаваме не само с мисията на България в ООН и други държави, но и с страхотна мрежа от младежки делегати от останалите страни, които
Всички врят и кипят с много младежка енергия, с различни предизвикателства. И анкетата е много важен инструмент не само за нашето изказване там, но въобще за цялата посока на нашата дейност като делегати. Приоритетите, които излизат от нея, интересно е, че тя може би достига до сходни групи година след година, но приоритетите се променят и всъщност така, без да издаваме още кои са, сме изненадани приятно от някои от темите, върху които ще имаме възможност да се фокусираме. Важно е да отбележим, че на базата на резултатите от анкетата ние определяме приоритетите, по които да работим по време на нашия активен мандат. Това обхваща календар с събития, който ние в момента изготвяме, събития, които ще организираме, дискусии, които ще инициираме сред младите хора и сред неправителствения сектор в страната. Така че важно е действително интересите, които младите хора биха искали да бъдат засегнати, мненията, които те биха искали да бъдат чути. Всичко това бихме могли да го направим единствено на базата на резултатите от тази анкета. Затова е важно младите хора да се включат със своите идеи, със своите предложения. Всички младежи между 15 и 29 години от България могат да живеят и в чужбина, но да са българи, могат да попълнят анкетата. Отнема не повече от 5 минути. Естествено, ако някой иска да допълни повече информация в отворените въпроси, имат пълната свобода да ни разкажат и повече. Анкетата е анонимна, но тези младежи, които я попълнят, които имат интерес след това да се включат и в фокус група, могат да отбележат, че имат интерес да допринесат още малко време. Работата ни като делегати включва естествено едно надграждане на работата на предишните делегати. Чувстваме се, че сме наистина една много голяма мрежа и всъщност стъпваме на много от успехите и от предизвикателствата от предните години. Това, което ние сме си дали като фокус е да сме още по-активни с събитията, които ние самите организираме, да не бъдем само силен глас, който представлява младите на различни форуми и събития, организирани от други организации, но ние самите да дадем един много силен пример, че на младите хора, те самите, за да стартират своя инициатива, е нужно само много желание и някой да подаде ръка. Ние самите ще организираме събития из цялата страна, които ще си бъдат наша инициатива и наша дейност по приоритетите, които младите са заявили, но също искаме на тези събития да им покажем, че те самите могат да продължат тази искра и на местно ниво самите да бъдат активни, защото искаме дори след нашия мандат тези млади хора, с които сме се запознали, да се чувстват подкрепени и стимулирани самите те да бъдат едно ново поколение, което е активно. Ако трябва да сравня работата като младежки делегат към ООН с един танц, бих казал, че е танц, в който трябва да бъде много ясно във всеки един момент кой от партньорите води, да има ясна посока, да има много ясна идея на къде отиваме и какви са следващите стъпки. Не е от най-спонтанните танци, в които се импровизира, но е нещо, което е много вълнуващо и всъщност танц, който ти дава много кураж и много смелост. Ако следва да продам целите и идеята на българските младежки делегати към ООН на ключови клиенти, бих им казал, че насочеността на нашата програма към младите хора изисква това ние да инвестираме в тях, да инвестираме преди всичко в това тяхното мнение да бъде чуто, да бъде възприето, за да може в крайна сметка перспективите за развитие пред тях да допринесат за развитието на цялото общество. Защото много от проблемите, които засягат младите хора, говорим за образование, говорим за заетост, за здравеопазване, това са проблеми, които се сблъскват цялото общество и в България, а и навън. И в крайна сметка важно би било да решим тези проблеми, защото младите хора са бъдещето, те ще са тези, които ще определят дневния ред. И много от фокуса и към частния сектор, много от клиентите и в публичния сектор е насочен именно към младите хора с тази цел.